Кой тук е чел Червенокосия Джайлс? Добре, доволен съм. Червенокосия Джайлс, за тези, които не са го чели, е приказна повест, която е нещо като народно житие на Свети Георги. Сиреч, някакъв мъж се среща с един великан, с един дракон по-нататък, сражава се с него, побеждава го и спечелва най-ценното за себе си. Сега вече, кое е най-ценното? Според версията на житието. Толкин я написа някъде през 20-те години, първо за децата си, после и за нас. Приятно гледане. Когато Британия все още бе щастливо разделена на множество кралства, хората бяха по-малко и редовно се случваха достопаметни събития. Имаше едно хубаво село, наречено Хам. В селото живееха, разбира се, селяни. Един от тях имаше рижа брада и дълго латинско име, но всички го наричаха просто фермера Джайлс. Сега е нощ в земите на Джайлс, където добитъкът пасе на открито, а на лунната светлина бродят кучето Кар и един страшен великан. Сега ти е плоска, като пътеката пред прага! 5 минутка за реклама. Плоски пътеки. От Галатея. Помощ! Помощ! Събори всички пледове! Изпогази посевите! Трябва да си смел и бърз, господар, иначе скоро няма да имаш нищо! Помощ! Моквай, бе! Верно, Бог да ми е на помощ. Отивам да заредя тромбона. Хубави хора. Дявол да го вземе нещо мължили, противни, нездравословни местности. Няма повече да вървят в тая посока. Браво, Джайлс!